Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Днес Народното събрание започна да разглежда и съответно да гласува бюджет 2018 година. При мен в студиото е Павел Шопов, народен представител от Обединени патриоти. Добър вечер, господин Добър Шопов. Вечер. Преди да започнем разговор с вас, предлагам да видим кратък отказ. Вие днес имахте изказване по-скоро по философията на бюджета, не само на този, а на тези, които досега се приемат в Народното събрание през годините на прехода, на демокрацията и така нататък. Имахте и реплика, след което излезе и лидера на Атака Волен Сидоров, който е председател на парламентарната група на патриотите. Който ме и защити. Да, защото... Защото имаше гневни реакции. Ама те не ви разбраха от БСП, хвърнете предвид. А някои разбраха. Нека да чуем накратко. Колеги, ние какво правим тук? Ние социализираме бедността. Ние разпределяме мизерията, която идва, знаем откъде. От модела, който ни е натресен. А модела е отвън. И вие с тези думи, които изговорихте до сега, подкрепяте ли го този бюджет? Ще се дигнете, ще натиснете ли зеленото копче или няма да го натиснете? Защото по-скоро друго говори вашето изявление. И вашите колеги от Обединени патриоти, аз си мисля, че мислят точно като вас, само че не смея да го кажат, а пък вие си го казахте от трибуната. Групата на Обединени патриоти ще подкрепи този закон за държавното обществено осигуряване, тъй като той е възможният закон, тъй като той е по-добър от миналогодишния. Това е като аргументи. Няма да влизаме повече подробности. Достатъчно специалисти се изказаха от тази трибуна. Искам да кажа няколко думи за изказването на моя колега Павел Шопов, което предизвика шум в залата, тъй като той е нестандартен човек, както сме всички ние от патриотите. Нестандартен, но мислещ. Това, което той изложи като обзор, анализ на неолиберализма, на това какви щети нанесе неолиберализма, е вярно. Само че, уважаеми дами и господа, тук в тази част на залата управляващата коалиция се състои от партии, които са нови партии. Нито ГЕРБ, нито партиите на патриотите съществуваха, когато беше осъществена приватизацията, някои наричат грабителска, или пък когато беше наложен неолибералния модел, който доведе до сегашната мизерия за много българи. Да, много българи живеят зле. Това е факт. Но припомнянето на този факт и статистиката, която от тук четете, дами и господа от левицата, не помагат на тези хора да станат по-богати. Помагат действията. Ние вършим това, което е възможно. Стъпка по стъпка, бавно, но сигурно в тая посока. Това е начин да се прави политика. Другото са изказвания, които биха могли да бъдат добри за литературен кръжок или за така клуб на общуване някакъв. Но реалната политика означава възможното да се направи възможното в рамките на мандата, който имаш. Ами, това правим и смятам, че това е пътя, по който трябва да се работи. Така, тъй като изказването на господин Сидоров може да се раздели на две. Първото е по бюджета, втората част ще обърнем внимание след малко за ревизията на прехода, на приватизацията. Да започнем с бюджета. Това, което им казахте, и защо се подразниха? Защото те са участвали в и приватизацията, и в управленията до този момент, които нанесоха най-големите щети на българската държава, на българската икономика. И Волен Сидеров недвусмислено им го така повтори, заяви. Те се подразниха на неговото изказване, на напомнението, че те са участвали и в приватизацията, и в този грабеж. Но да разбираме, че всъщност бюджета не ви харесва напълно, но това е възможния, така ли? Той, Волен, го каза преди малко. Това е възможния бюджет. Той е по-добър от миналогодишния, много по-добър от бюджетите по времето на Орешарски, да не говорим на Тройната коалиция. И много пъти и Волен Сидоров, и ние от Атака сме заявявали, че този бюджет е бюджета, който балансирано дава възможност за една нова философия, особено в областта на доходите. От тук нататък се разчупва това табу. Доходите да се увеличават драстично, да се увеличават решително. Виждате, нещата почнаха и при условията на тази годишния бюджет. А тази година се увеличиха с 25% за 800 000 души пенсиите. До година има редица правила, възприети
положение в този бюджет, за точно революционно да започнат драстично, значително да се увеличават доходите. Дори те, бюджетът трудно може да бъде по-богат с оглед на настоящите условия. Няма производство, кой знае какво, няма кой знае каква е икономика. Това беше сега нашата теза. Набират се инвестиции, да. Но то докато се случи, има голям процент на сивата икономика, тъй като и гражданите, нали, и те участват с нея, защото пък нямат доверие, нали, за това как се преразпределят парите, ниски данъци. Много са проблемите, но затова говори ли си за тези същински проблеми? Вие го казвате също. Днес това говорихме и в залата. Гледах и с нощ един такъв дебат за бюджета, но виждате, няма къде да дойдат парите, за да... Но не казаха защо не идват. Да. Ясно, че няма пари, но защо ги няма? Това е нашата теза, но и Волен това говори. За възможния бюджет, единствено възможния, този, който е балансиран, е този бюджет, който на базата на тази, ако щете, нищета, доведена от предишни правителства, са разбили българската икономика, осъществили приватизацията. Да, впрочем, ето виждате, последните дни ние отново се връщаме на старата наша точка 8 от 20-те принципа, с които Атака излезе на политическата сцена през 2005 година, за възмездие на тези, които са осъществили престъпления по време на приватизация. А да завършим само с бюджета, ще премина към тая тема. Между другото, не знам дали сте чул, но от СДС, това поне което е останало. Там имат си един лидер, може би да е само той в тая партия, нямам представа, но го има човека, Лукарски. В едно студио даже каза, че бюджета ви е социалистически, про БСП. Ами, за тях най-лесното е да лепат клейма. Защото да... давал, нали, много, имало много разходи, социални и така нататък, пък те, нали, са против тези неща и бил просоциалистически. В същото време пък БСП скачат и са недоволни. Ами, той беше управляващ, беше министър на икономиката до преди няколко месеца. Какъв беше бюджета, който той следваше? Отговорете. За него почти нищо не чувахме, докато беше министър. Днеска това беше основното изказване, всъщност, на Волен, което описа и причините, подбудите. В това студио много пъти сме заявявали, че ние сме в това правителство, в това съотношение, при тези обстоятелства. Не с намерението и не с желанието си и мечтата си, тя остава, да направим коренно преобразование в обществото, да направим, казвали сме го безброй пъти, малко от малко, това, което е възможно. Това, което може да се свърши според разпределението на силите и на базата на тази съсипана икономика, не от нас. Просто нещата са спасителни, малко от малко да отлепат от дъното и да тръгнат нагоре. Нека да видим, колеги, една новина от 6 ноември, която излезе от съвета на коалицията, а именно относно ревизия на приватизацията. Огромен успех за партия Атака. Политическият съвет на управляващата коалиция ще възложи на парламентарните групи на ГЕРБ и на Обединени патриоти да формират екип от юристи, който да изготви правен анализ и да направи предложения за законодателни промени по отношение на отпадането на давността за престъпления при приватизационни сделки. С решението на Политическия съвет на управляващата коалиция за първи път е дадена зелена светлина за изпълнение на едно от основните искания на партия Атака и Волен Сидеров за ревизия на приватизационните сделки по време на така наречения преход. Припомняме, че от 1989 година у нас бяха приватизирани над 90% от държавните и общински активи. Само при управлението на правителството на Иван Костов, според различни източници, са раздържавени активи на стойност 27 милиарда долара, при приходи за държавната хазна от около 3 милиарда долара. Още от създаването си партия Атака и Волен Сидеров твърдо са се обявили за възмездие на бандитската приватизация, като нееднократно са искали от ДАНС и съответните органи проверка на големите приватизационни сделки, които според ръководството на партията са нанесли огромни щети на държавата, а някои от тях са довели до лично облагодетелстване.
С днешното решение се прави първата стъпка по пътя към ревизия на нечистите приватизационни сделки. И сега нека да видим, и тъй като лидера на Атака гостуваше същата вечер в предаването и внесе още уточнение около тази инициатива, нека да видим какво каза той. Тук наистина може да се търси вече вина по смисъла на тази книжка, която стои пред мен, Наказателния кодекс. Аз обаче смятам, че ще има и нещо друго, едно възпитателно действие, въздействие на това, което сега започва като инициатива, да се направи тази ревизия, защото наистина тя трябва да даде анализа по какъв път да се движи България. Ясно е, че даже няма да може на всички да се намери вината, за да бъдат осъдени, поне някой от тях, да може да има все пак тази удовлетвореност у хората, които българите вече свикнаха да кажат, че никой не е осъден за големи престъпления. Нека да има този възпитателен ефект, но за мен е по-важен стратегическия, в който да се покаже ясно, да се каже, този преход беше сгрешен. Да се направи най-после анализ на този преход, да се каже, той беше сгрешен и под външно влияние, и с вътрешно предателство. И това повече да не се повтаря. Ето това за мен би бил най-точния, най-хубавия, най-полезния резултат от всичко това, от тази инициатива, за която говорим, която днеска политическия съвет на коалицията взе. Така, темите са свързани и бюджета, и прехода. Господин Сидоров казва, не иска да заблуждава хората. Наясно е, че може би не всички ще бъдат осъдени, т.е. има и давност и така нататък. Но пък се цели с това нещо да се покаже, че преходът е сгрешен. Вие преди малко казахте, темите са свързани, днес и той в изказването. Това говори, видяхте, че всъщност причините за това мизерно положение на социалния бюджет и на бюджета в момента е разсипаната икономика, ограбената държавна собственост по време на така наречения преход, по времето на приватизацията. И аз се връщам назад, те дни си го мислих и си спомних. През 2003 година, когато Волен Сидоров ме покани в проекта си вече Атака, който се осъществи две години по-късно. Всъщност ние се познаваме от 25 години. Едно от първите неща, които ми изложи като тези за бъдещата формация, беше това санкции и наказания и преглед, ревизия на приватизацията, на виновните лица, да се видят кои сделки могат да бъдат развалени. Това бяха едно от първите му него условия, онова, което считаш, че в една бъдеща формация трябва да бъде базата. Трябва да бъде основата. И се стига вече до сегашния момент, но този момент идва така доста години по-късно. За съжаление, толкова години по-късно, защото чак сега идваме на власт. Чак сега имаме някакви реални лостове в ръцете си. И чак сега този разговор почва да се превръща така в вече реално действие. Не знам дали ви направи впечатление, медиите много услужливо подминаха тази. Да, и говореха за здравния министър. Тя проистичаше от премиера. Да, премиера не обърнаха внимание. Те на премиера не обърнаха внимание, което е изключително симптоматично. Виждате как се премълчава нещо много важно. Аз вечерта, когато изтече като новина това събитие, наблюдавах какви не глупости се пълниха екраните, по студията за какви нещо роти се говореше. За това мълчание. За малютви места, глупостите. Да, да, точно такива дребни теми, които са така. И на дубът като това беше топ новината, която трябваше да излезе начело, да бъде първата не само за деня, ами може би за седмицата. И знаете, по някои канали и ни класации за седмица да се пускат, никой не включи този въпрос. Тук хората, които се общуват, включително и по социалните мрежи, отчетоха тази новина като нещо много значимо, много сериозно, много, много важно. В тази връзка, след като дори премиера заглушават, когато говори за ревизия. За ревизия. Това можем да си представим какви гузни съвести има. И да оставим гузните съвести. Може пък и да няма никаква гузна съвест, когато има много пари.
обаче със сигурност ще има голямо противопоставяне. Противопоставяне има, включително и някои медии, които минават едно към едно под това честоти, телевизии, които се дадаха за жълти стотинки, или добре, за, едно бяха подарени, бяха за без пари. И точно в тази връзка едно желание, какво можем да очакваме, и стъпки да. За ревизия на прехода и на приватизационните сделки няма ли да отпуши сили, които естествено ще атакуват властта, пък могат и да я съборят? Те без това, това не атакуват. Нас ни атакуваха, когато бяхме в опозиция, по всевъзможен начин. Знаете, с какви мръсни схватки, с какви средства, какво ли не се направи? Да бъдем съсипани, да бъдем унищожени и свалени от източници. Обаче не се получи. Продължавай сега. И то аз имам чувството, че не атакуват дори толкова ГЕРБ, колкото атакуват нас. С измислени скандали, с непрекъснати, не знам как да ги нарека, просто инсинуации, които при тази формула са абсолютно несъстоятелни. Добре, ако искате да видим една статистика, която даже беше публикувана във Фейсбук профила на господин Сидоров. Активи за над 100 милиарда долара, продадени за малко повече от 2 милиарда долара. Да видим и заводите един по един. Защото това са огромни суми. Сега напоследък говорим за КТБ. А къде са 100 милиарда? Никой не може да каже колко са. Авиокомпания Балкан, 24 милиона долара, продадена за 80 милиона долара активи на Казанлък, продаден за 2 милиона и 100. Дезел в Стара Загора, 69 милиона и половина активи, продадени за 54 хиляди долара. Активи за 38 милиона на Девня, за 1 лев, което е скандално. Къде 38 за 38 милиона долара? Химко 100 милиона за 1 милион. Това са така официални данни, които... Официални данни, цените на точно на тези предприятия бяха в пъти повече. 2,5 милиарда за 1 долар. Разбира се, ако искате, а вие може да добавите нещо към тази статистика, тя е официална, която се върти. Тя е официална и тогава правена нарочно занижени цените, за да се умалважи значението на предприятието и да мине по-лесно харизването му или продаването му за 1 долар. Да продадеш нещо, което е 2,5 милиарда за 1 долар. Нали си спомните, имаше няколко такива крилати, дежурни мръсни приказки, които умалважаваха престъплението. Едната беше как предприятието било задлъжняло и струвало по-малко, отколкото струвало, като че някой имаше намерение и плати задълженията на предприятията, които се взеха. Другата мръсна, бих казал, приказка беше как предприятието или предприятията били стари социалистически мастодонти, които били вредни за околната среда или им измислиха какви ли не причини. Ми защо не ги подобриха, вместо да ги събират? Да, за това става дума. Имаше една статистика, че само 5% работят от тия хиляди предприятия, които са приватизирани по-добре, отколкото преди. 10% кретат на същото ниво. Или, айде, съществуват на същото ниво. И останалите 80-85% са превърнати в скрапа, разграбени, бомба паднала, термити ги изяли. Това е... И виновни, и виновни няма. Разбира се, няма. Само по времето на Костов, по метода на разбойническо-ментараджийската приватизация, бяха съсипани 2680 предприятия. 2000, точната цифра, това е 2680. А имаше и други инструменти, така наречени благовидно, по 100 красиво, човека да работеха казани, в тези предприятия. По много повече от 100 работили по хиляди. А благовидно използваха приказката инструментариум. То звучеше научно подобно, звучеше значимо. Предприятия се ликвидираха, приватизираха в кавички, т.е. даряваха и раздаваха. И с преговори с потенциален продавач, това беше друга форма, на търг. Разни големи, така наречени инвеститори, на които се продаваха пряко предприятия и активи. Имаше един списък, който е даден още на Жан Виденов от 70 предприятия и той изгонил представителите на Световната банка. Тъл там отръгнаха и проблемите и свалянето на правителството му. Това беше една група от предприятия в добивната промишленост и най-значимите в България.
То е свалено които... правителството на Жан Виденов от неговите хора. Което е най- да, които също са участвали в цялото това престъпно съдружие. И сега, тая тема, между другото, с приватизацията, аз предполагам, че скоро ще бъде заглушена. Сте със сигурност още повече, защото те правят БСП всичко възможно да се забрави. Всичко... Сега подготвят медийна офанзива. Тук, да. Медийна офанзива. Казвам медийна офанзива, защото те де-факто друго не могат да постигнат освен медийна шум БСП и ДПС, тъй като не могат да съборят правителството, понеже то се ползва с мнозинство от 121 депутати, даже малко повече. Но медиите ще говорят за БСП и ДПС следващите седмици. Те започнаха да говорят и общи им вод на недоверие. Аз от дълго време така, предсказвах и прогнозирах, че преди нова година, т.е. преди началото на председателството, ще има един вод на недоверие. Така че това е нещо предизвестено. Това не ме очудва. Той си беше така в сметките. Но вие казахте, че БСП... Даже в това предаване отправихте апел към БСП да не правят стари грешки, да се събират с ДПС. И това е основното тук. Не сгрешиха и никой от наблюдателите, анализаторите не го не сгрешиха коментира. Ли отново БСП? Страшно сгрешиха и аз съм истински разочарован. Не от партийна наша гледна точка, а от гледна точка на друго. Аз от много време, както и ние от Атака, призоваваме, заклеваме, молим, агитираме всички партии да изолират ДПС, да ги натикат в така пълна изолация, за да малко по малко да продължи тяхното разграждане. Защото това е елемент. Когато всички така създадат около ДПС санитарна зона, кордон. И БСП, след най-отровна целувка на Оров мост, в един момент, като си осъзна, имаше положителни знаци за дистанциране от известно време от ДПС. Имаше? Те аз бяха това го наблюдавам ДПС да, ги... много внимателно. ДПС за мен е, един това е една от най-основните нишки, по които се движат събитията в България и това е едно от най-важните неща в българския дневен ред. ДПС да бъде изолирано. Кой друг, освен БСП, разбира се. Оттам идва опасността от създаването на кордон, на санитарна зона, от всякъде обкръжаването на ДПС. От БСП. И БСП даваше добри знаци. БСП защо толкова се събира толкова с ДПС къл. При положение, че ДПС се доказаха като некоректен техен само, партньор? Само така мога БСП да ви. БСП винаги са носили негативите на ДПС. И казвам, добре, БСП са опозиция, няма лошо в това, нека си направят един вод, нека си развият тезите, нека критикуват. Толкова вотове има в Българското народно събрание. Друго, те могат да си го предизвикат, то е вод на недоверие сами. Защото имат повече от 48 депутати. Даже казвах и казвам и се обръщам и към тях, защото те ни гледат. Имате предвид, че много от колегите от БСП споделят това, което са видяли, да говорим ние тук в студиото на телевизия Алфа. А да го направят с Марешки, айде, за да не се чувстват самотни, да не се каже, че само те го правят. Колко му е на Марешки, той веднага щеше да се съгласи. Сигурно той да би се съгласил. Да, и за него беше това легитимация. Нали? Като опозиционна партия за него. Защото всички съмняваме в неговата истинска опозиционност. Интересна истината и аз се съмнявам. Но колко... Ето, но днеска при едни гласувания, Марешки гласува с мнозинството. Неговите депутати. Един път 6, друг път 8 души. Те неща се гледат. Това е част от политика. Няма лошо. Ако подкрепи нещо, което е хубаво, да, добре, но. Нека и той влезе, нали, за да се заяви. Непрекъснато си бие в гърдите, щеше и той. Но толкова е мекъла на БСП и на Корнелия Нинова, буквално им се чуда, отново да прегръщат ДПС и да ги легитимират. Защото ДПС в момента са на върха на щастието си. Някой ги припознава един вид в едно мероприятие, в едно начинание.
че някой отново ги вкарва в играта. А те бяха изолирани. Те бяха до сега тотално изолирани. И те се опитваха да го изкарат, че било заради етически причини. Просто никой не иска да работи с тях, защото те са некоректни. За това говорим. Не само некоректни, те са национално опасни. Те са, виждате, постоянно какви неща се случиха. Само в последните дни какви изявления се правиха. Че аз на Лютви Местан си гледам като човек от ДПС. Той предупреди някого, беше техен лидер. Тези разлики не стават така. Тези раздалечавания вечерта заспиш, на сутрата се събудиш, ти се промениш, ти ставаш друг. Тук няма такива рязки преходи. Не можем да говорим, че до Лютви Местан, който тръгна да иска българско малцинство, да иска турско малцинство в България, това нещо не го споделят и в ДПС, и те не са готови, нали, да се борят за него. Аз нарочно не обърнах внимание на тази провокация, както и днес сега се занимават с един депутат от БСП, който си изказва обидно за българите, защото аз се опитвам така да ни вменят някакви такива темички на някакви хора, които не са решаващ фактор за щастие, да ни провокират и ние да почнем. То е ясно, Конституцията не позволява на Местан да направи това, което иска. От много посоки могат да се дават сигнали. Обръщайте внимание. Един човек, който никой не би направил впечатление, но е заместник-председател в момента в ДПС от Иличарския корпус. У нас за вечер в магазинното продаване, както го наричат на канал 1, референдум. Не референдум. На Бойко Василев. Панорама, да. Панорама, да. Дълбокомислено се опитваше да внуши за опасност от гражданска война. Никой не обърна внимание. Аз не знам дали службите са се сезирали, дали главният прокурор. Чак до там не са стигнали. Да, до там са стигнали. Леко, мазно. За което ни и за това на такива сигнали обръщайте внимание. Това е, за мен беше жива провокация, много така симптоматично изявление. И колкото ДПС губи почва, колкото и да върви надолу, колкото и да се смалява, колкото и на по-ниска кота да се сваля, толкова повече опасност ще има. Мисля, че вече просто ексцес. Трябва малко държавата си влезе на място, има си закони. Не може ти, той иска противоконституционни неща, дай да обсъждаме доколко. Не е възможно, точка, ти има си конституция. В това отношение също харесва, има други държави. На Местан отново го извадихме на сцената. Той просто иска да бъде интересен. Да, интересен, да. Както и един, дето си изказва. Иска да бъдат интересни, но по един не много така удачен начин. Добре, благодаря ви, господин Шопов, за това участие. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. Всъщност с предаването ще продължи. Ще пусна едно видео, което не успях, не ни стигна времето. И други коментари по внесения вод на... Още не е внесен, но подготвения общ вод на недоверие от БСП и ДПС. Господин Биков, как ще коментирате решението и искането на БСП и ДПС да внесат вод на недоверие към кабинета и правителството? Според мен правят грешка, защото в следващите дни ще има практически два вода на доверие към правителството. Единият вод на доверие е приемането на бюджета, защото ако бюджета не бъде прият, всяко правителство подава оставка. Другият вод е гласуването на нов здравен министър, което е практически промяна на състава на кабинета и отново изисква 121 глас. След тези два вота на доверие, те са решили да поискат вот на недоверие. Според мен, резултатът от това искане ще бъде загуба на парламентарно време. Вместо да разглеждаме закони, да свършим някаква полезна работа за хората, ще проверим още веднъж дали правителството има парламентарна подкрепа, такава, каквато той има. Очаквана беше тази юдейска преградка между БСП и ДПС, защото и двете партии изпаднаха в тотална не само политическа и обществена изолация. ДПС от няколко месеца, също както е съставено правителството между ГЕРБ и Обединените патриоти,
повтаря една и съща теза, че патриотите и националистите нямат място във властта, като не могат смислено на чист български език да обяснят защо. Не признават това, че ние сме коректив, ние сме стабилизатор, ние сме балансьор на управлението на коалиционното управление, което в момента води страната, че най-добрите законодателни инициативи излизат именно от парламентарната група на Обединените патриоти, че най-така позитивните и най-полезни приоритети в стратегията за управление на държавата бяха внесени именно от Обединените патриоти. ДПС така загуби сериозни политически и икономически лостове за влияние в общественото пространство. Така ние продължихме с линията да изхвърляме техни хора, които са неправомерно назначени, не отговарят на стаж, ценз, образование, корумпирани са, проводник са на различни опити да бъдат притискани по етнически, религиозен или друг принцип хора. Така че всичко това, което е корумпирано и което е членове на ДПС, което ние успяхме да отстраним от властта, естествено, че става наш душманин, наш опонент. Според вас пречка ли са патриотите да бъдат във властта? Вижте, аз мисля, че от така последните 28-9 години България не е имала по-силна международна позиция, отколкото в момента. Аз не казвам, че това се дължи на патриотите, но най-малкото явно присъствието на патриотите в правителството не е пречка България да има силна позиция. Напротив, аз даже мисля, че в определени области на външната политика те стимулират едни процеси, които иначе може би щяха да вървят малко по-бавно. Виждате резултатите по отношение на Македония, в Албания признаха българско малцинство, във Варна се събра една балканска четворка на едни културно близки държави, каквито са Румъния, Сърбия, България и Гърция. Мисля, че всичко това е доказателство, че това не е пречка. Сега, колкото до лепенето на етикети, като членове на АЛДЕ, колегите от ДПС би трябвало да знаят, че единственият евродепутат на патриотите, господин Джамбаски, членува в групата на консерваторите и реформистите. Ако за тях консерватизма е фашизъм, това вече е голям проблем. Те не могат да преживеят, че либералният консенсус вече не съществува, че либерализма е просто един от полюсите и има един друг легитимен полюс, дори по-легитимен от либерализма, това е полюса на консерватизма. След нас Европейския съюз ще бъде председателстван от Австрия, където практически вървят по българския модел. Ще видим кое е по-успешно, кое не е успешно. Дали българския или германския, да го кажем грубо, в който се изолират партии с така, по-консервативен подход. Аз съм по принцип привърженик на това, че всички групи в обществото трябва да бъдат включвани в политическия процес. Така както не могат да бъдат изолирани, например, българските мюсюлмани от политическия процес, те имат своето представителство, не само през ДПС, между другото. По същия начин, една голяма група хора, която е гласува за Обединените патриоти, също има право на свое политическо представителство и свое легитимно право да участва в властта. Още повече, че до момента аз не съм видял министрите на Обединените патриоти да са предприели някакви действия, които да бъдат крайни, които да бъдат свързани с така, разпалване на някаква междуетническа или междурелигиозна омраза. В парламента има повече дебати, но това е нормално. Не мисля, че това е нещо неестествено. Напротив, мисля, че и самите Обединените патриоти ще имат политическа полза от това, че участва във властта, защото това вкарва едни хора, които до вчера така, като по-антисистемни играчи си представяха нещата по един начин, когато си във властта, виждаш, че не е толкова лесно, но това пък носи опит и повече експертиза. Тезата на ДПС е ясна. По-интересна е тезата на БСП. Знаете, че Корнелия Нинова измисли така движение ан хок, както се казва тезата за вот на недоверие, в
на конгреса, та теза предварително не беше коментирана, не беше дебатирана, не беше обмислена дори. Тогава, когато вътрешната опозиция на конгреса скочи и поиска от Корнелия Нинова обяснение за поведението, с което тя постави партията си в ред негативни ситуации, въведе езика на омразата, постави партията си в изолация вътре в самия парламент, тогава, за да така отвлече вниманието от този вътрешен проблем, Корнелия Нинова изсмука буквално последните минути на конгрес, изсмука от пръстите тезата за вот. Сега виждаме, че дори днес, след като се прегърнаха за това, че ще внесат вот на недоверие, и БСП и ДПС не се разбраха по коя тема. Изброени са четири теми, които им приличат малко на един магазин, но всичко по-малко, нали? Магазин за един лев. Там е и здравеопазване, и демография, и корупция. Не? А кое е важно всъщност, по кое има достатъчно основание да се иска вот, те първо ще се види. И четвърте теми са изхабени. Една дъвка, която се дъвчи от няколко месеца в обществото и по която няма нито един конкретен пример, аргумент, с който да се иска вот на недоверие. И още нещо ще кажа, че ясно е, че този вот няма да мине. За какво се прави тогава? И двете партии обясниха, че се прави, за да се вдига шум. По-важното, което остава скрито, е да се окепази, да се оклепа, да се да се хвърли кал върху името на България точно по времето на европредседателството. Тоест, прави се с антипатриотична цел.